Така, днес ще ви покажа няколко интересни неща. Първото интересно нещо е как може да вмъкнете в скица, да вмъкнете картинка, която картинка да използвате като подложка. На английски се казва blueprint, на български може да бъде наречено като скица. За целта ви е необходимо да имате изображения. Изображенията могат да бъдат нарисувани на ръка, могат да бъдат заснети с фотоапарат или да бъдат свалени картинки от интернет. В случая аз ще отворя папката, в която съм поставил картинките си. Това е една помощна количка. Имам един изглед отстрани и няколко 3D изгледа. В интерес на истината, добре би било, ако намерите, извинявам се, това не е част от тази количка, ако намерите и изгледи отпред, фронтално или и евентуално отгоре. В случая, тъй като количката не е много сложна, аз ще използвам само тази картинка, която виждате. След като я свалих от интернет, направих следното нещо. Отворих с Photoshop и изрязах максимално близко до, примерно, до колелото, предното и задното. В горния край виждате, че съм много близо до дръжката и долния край колелетата също. Тоест картинката е кропната, тоест изрязана и всички размери, които са останали, всички всички изображения, които са, цялото изображение е на максимално разположено в картинката. Това е важно. Спомнете си в лекциите ми по 3D Max, където ви препоръчах, когато използвахме отново Blueprint, да обрязвате картинката си, за да може да контролираме по-добре размера на изображението. Тъй като ако има бял фон около картинката, те ще доведе до това да се налага да преизчисляваме. Така че това са изображенията, които имам. Връщам се в SolidWorks и сега ще стартирам една скица в Right Plane. Когато стартирам скицата, първото нещо, което ще направя е да вмъкна картинката. Вмъкването на картинката става от Tools, Sketch Tools. И в Sketch Tools, може би тук ще се наложи да превъртя, има Sketch Picture. Когато изберете Sketch Picture и отидете в картинките, аз знам, че това е картинката, която е отстрани на моя продукт, натискам OK и той ще вмъкне картинката ми, като долния ляв ъгъл ще го поставим в нулевата точка, ето тук. И съответно ще зададе размерите. В случая размерите са размерите на картинката, тъй като когато обработвах картинката и използвах функцията Save for Web, аз зададох тези размери 2330 на 1970 се получи като размер. Като в случая аз ще използвам височината и ще реша, че височината на това изделие е 800 мм. Тъй като имам зададено скелто е включен в двете посоки, при избора получавам конкретния резултат. Сега това е една възможност за завъртане на картинката с ето този задаване на ъгъл, съответно отместване на нулевата точка. Бих могъл да приема, че ако 676 мм ми е по-хоризонтала, по-зет, бих могъл да поставя продукта си в друго място, т.е. нулевата точка да я сложа прямо в средата на продукта, но аз ще се съглася с точно този начин на разположение. Когато натиснете OK, картинката е вече във вашата скица. Сега ще приключа скицата, за да покажа как тази картинка участва. Тя става част от скицата и ето е Sketch Picture. Ако си избера Sketch Picture, десен бутон Edit Sketch и съответно
кликна два пъти върху картинката, ще имам достъп до характеристиките на това изображение. Но след като го вмъкнете, вие не можете да го промествате, не можете да го дръпнете на някъде, горе-долу като фиксирано е. И именно в тази връзка сега ще си направим някои замервания, като днес ще започна с правенето на колелетата. Какво е важно? Отивам в максимално близо, съответно, понеже си превъртях малко картинката, ще се опитам да се върна. Така, ще се приближа към колелото. Ще се стартирам изграждането на окръжност, като окръжността ми, тъй като правих експеримент, установих, че размерът на колелото в ето тази зона е 200 мм. Така че бих могъл да отида ето тук и да задам стойност 200. Съответно, имам някакво отместване на нулевата точка. Сега ще се опитам да я местя тази точка, но не ме пуска. Ага, трябва да изляза от оразмеряване. Не е 200, 200 и нещо трябва да е. Окей. Ще потърся този размер, да кажем 200, 210. Така. Ще отида максимално близко и ще се опитам да поставя центъра ето тук. Виждам, че е по-голямо отколкото трябва. Пробвам отново с 200. Значи не е 200, 205. Сега всичко, което правя в този момент, е повече за концентрация и за замерване. От нулевата точка отиваме до тук. Виждам, че съм на 552 мм. И съответно височината също ще я задам с точна стойност, да кажем 126 мм. Не 136, 126. Грешката е изцяло моя. Така, тук бих могъл да се измеря и други елементи. Сега, колелото бих могъл да се опитам да го изградя от тази страна, но ще ми бъде трудно и поради тази причина ще използвам този изглед основно за да създам елементи, които в последствие да използвам при направата на колелото. Сега, друго важно, което пропуснах да кажа, предното и задното колело са еднакви като размер на, като дебелина на, ето, на черната, на самото колело, гумената му част. Каплата е обаче по-малка. Сега ще задам един офсет е тук, който ще го направя 22 мм. Ето тук ще задам отново, да кажем, 180 мм. Нещата са окей. И оставя ето този кръг, който ще го направим, да кажем, 32 мм. И де-факто ще използвам тази скица, която направих, като нещо, което ще ми помага. Мога да скрия в момента picture, като това става чрез Suppress. Следващото нещо, което ще направя, е да направя в ето тази точка, спрямо нулевата, да направя една равнина. Така че ще си избера Front Plane и ще си избера ето тази точка. И ще отида в Reference геометрия, в Plane, който ще застане ето тук. Виждате стрелката, която посочва нормалната, т.е. в посоката, в която ще стане изчертаването и израстването на обекта. Аз ще си обърна нормалата, тъй като искам тази равнина, пред погледа ми, да застане преди равнината фронт. Така че казвам ОК, скривам равнината да не се вижда и когато отида в равнината,
и я обърна към себе си, вече ето тук се намира и помощните ми елементи и съответно размерите, които ми трябват. Така че аз ще си направя една осева линия. Която ще преминава през тази точка. Ще избера внимателно ето тази точка. И ще кажа, че искам тази линия да е в middle. Ще задам някакъв размер, да кажем 100 мм, няма никакъв проблем. В случая го ползвам, за да създам елементите. Следващото нещо, което ще направя, е да създам завъртане само на каплата. Тоест, първо ще създам детайла, който ще играе ролята на капла, и след това или на джанта, и след това ще създам и самата гума. По принцип мога да ги създам и в един единствен парт. Ако желаете, ако искате да бъдете по-прецизни, може да го създадете и в да кажем в няколко парта. В случая аз ще създам колелото в един парт, тъй като то ще ми бъде напълно достатъчно, но вие може да го направите в няколко детайла. Като това е външната част на джантата ми, това е вътрешната част, така че аз имам някакви размери, които мога да взема. Единствено трябва да взема решение за широчината на самата капла. Така че бих могъл да погледна ето тук какво мога да кажа, колкото е височината, т.е. разликата между джантата и външния край на гумата, може да се приеме, че толкова е широчината на колелото. Ако в последствие не изглежда съразмерно, ще се върна и ще поправя нещата. Така че, както съм в тази равнина, това беше, мисля, че беше... Само да си извадя Tools, за да мога да намеря. Говорим вътре за този е 205, този е 180. Като разстоянието между тези двата е 22 мм. Може би малко по-голяма трябва да направя широчината. Обръщам скицата към себе си и ще изчертая един профил, ето по този начин, дори ще го изчертая до половината, като ще избера да кажа, че от тук до центъра на въртене имам 180 мм. Това беше 220. Понеже това ще ми бъде външната част, ще избера само че ето тази точка. Може би тук трябва да си направя още една осева линия, тъй като искам да постигна някаква огледалност. Така, да го размеря, ето така, мисля, че размера горе-долу е окей. Последствие, ако трябва, примерно да кажем 36 мм, вътрешната част ще я размеря отново с един размер около 22 мм. Ще направя офсет на този обект, или мога да направя първо огледално копие. След това ще направя офсет с някаква дебелина около 3-4 мм, само че ще бъде надолу в тази посока. Ще го знам на 3 мм. Така, и тук ще затворя, като за целта ще използвам дъга. Идеята ми е да изглеждат нещата малко по-финни, като за дъгата също ще използвам
някакъв размер, който ще направя прямо в рамките на 1,5. Този размер е много голям и ще задам по-голяма стойност. Трябва да се върна малко. Някъде около 2 мм, за да бъде надолу. Следващата стъпка е да създам огледално копие, за да затворя от тази страна. Съответно ще използвам малки стойности на филет в рамките на 0, нека да бъде в рамките на 1 мм. Съответно и ето тук. Така. Какво се случи? След като закръглих, тук ще трябва да дам някаква стойност отново. Не, то си е middle plane. Само да гледна кой размер ми избяга. Да, размерът, който беше тук в долния край, го няма. Така че аз ще задам някаква стойност на ето този елемент. Плюс това, тук ми казва, че имам някакъв дефект, но за сега ще го оставя. Мисля, че се подвеждам. Така. Ще го направя със стойност 20,6. Така, имам тази част. Това ще е частта, в която ще попадне колелото. И отивам в Future. Съответно, избирам ето тази линия и избирам Revolved. Така, създадох моя детайл. Сега какво трябва да направя? Ми да покажа изображението, за да мога да го огледам как изглежда. Сега, виждате го от двете страни. Изглежда малко голямо, но това не е проблем. Така, скицата, която имах ето тук, където се намира картинката, ще я скрия. Но скривам и съответно и Picture. Хайде, нека за сега да го оставим, после ще го скрия. Следващата стъпка е да направя тази вътрешната част. Ще я направя като цилиндър. Даже ще го направя ето тук в самия скетч, който имах. Тези обаче три линии, които имах, ще ги направя да ги има, но да са с помощ на геометрия. Съответно ще задам Extruded Boss, който ще направя в двете посоки middle plane и съответно като погледна колко са дебели тези спици, може би не повече от 16 мм в двете посоки. Мога да използвам някакво леко смачкване. Така. И следващата стъпка е да пробия центъра, един отвор, който да играе ролята на отвор за уста. Колко ще е голяма тази ос, визуално ще я избера. В случая може би някъде около 12 мм е напълно достатъчно. Да, 12. Но изписах и други символи и той ми казва, че нещата не са окей. Избирам си. Защо не правя обаче едновременно и това смачкване и идване насам? Защото щях да смачкам и този отвор, затова не поставих в кръга елемент, който да изиграе ролята за отвор за уста. Го правя на малко по-късен етап. И следващата ми стъпка е да направя самите скици. Скица на тази спица. Като може би правилният подход би бил да застана в тази равнина, в която е райтейна, да изчертая самата спица като един правоъгълник
само че ще се обърна към себе си и ще изчертая ето тази спица, която е от лявата страна на екрана. Ще използвам една осева линия първо, но нека да стартирам в този right plane, да стартирам скица. Избирам си една осева линия. Защо избирам осева линия? За да мога да направя mirror, като съответно този център съвпада в центъра на всички окръжности, които имахме. Ще направя линията леко нагоре. Преди това обаче ще обърна, ще взема ето този ръб и ще го конвертирам. А на по-късен етап ще премахна всички други елементи. Вземам си една линия, като в случая ще направя линията последния начин. Леко ще я... Само че, понеже тук се получи някакво хващане, ще отида ето тук. И в края ще отида съвсем леко нагоре, тъй като искам в долния край, където е главината, да получа... така, трябва да обърна и ето този елемент. Но тук по-добрият вариант е да отида към вътрешната окръжност, тъй като ако отида към външната, ще се получи едно... ще има излизане от самия детайл навън, като тук ще получи едно празно място, така че го залепвам за вътрешната част, конвертирам и самата вътрешна част. Казвам, че искам да направя огледало на този елемент, огледалния образ, извинявам се. Ще премахна излишните елементи от тази скица. Сега тук да помисля само нямам ли нужда, не, нямам нужда. И остава да уразмеря това разстояние, това ще бъде 6 мм. Тази скица е хубаво да кажа, че е хоризонтална. Съответно тук ще отида и ще задам този размер малко по-голям от 6, да кажем в случая 7 мм е напълно достатъчно. Сега има леко разминаване, но нека това да не ни притеснява, тъй като виждате, че и тук леко съм избягал от центъра, което трябва да направи колелото. Така че нещата са окей. Ще завъртя ето така. И отново ще използвам Future, като в случая ще повдигна съвсем малко, няма да е 16, например ще е 6 мм. И ще използвам отново едно смачкване навътре в тази посока. Тук обаче основният проблем е, че вижте как ето тук в тази зона елементът ми отиде напред, като също се случва ето тук. Така че може би по-добрия вариант е да не използвам ето този елемент, а да използвам сега само искам нещо да погледна. Така, 6 е добре, съответно му казвам да бъде middle plane. Ще използвам chamfer, за да получа този ефект на заостряне на елементите. 6 е добре, или нека да е 7 мм. Така че по 3,5 в двете посоки ще има. Ще използвам chamfer, като посоча ето този елемент и съответно отида от другата страна. Като за chamfer ще задам стойности, да кажем 3, би трябвало да ме пусне. Въпреки че 3 е много, нека да бъде 2,5. Искам да остане и една плоска част. И ето го ето е моята спица, имам и само колело. Ще задам материал, като за целта ще използвам plain carbon steel. Коментирал съм до сега един път материалите, сега коментирам втори път. Plain carbon steel е съвсем обикновен метал, но може да използвате и друг вид елементи. Сега ще ми е необходимо да си направя, сега само да погледна дали мога да преместя, не. Така, искам само да погледна дали, да, Merge Results, обединил се с
джанта, т.е. с този ринг и с главината. Какво ще направя? Ще се върна само да погледна къде ми е скицата, защото е, може би не е. Ето тук трябва да е. Защо не е виждал? Добре. Мисля, че ето тук. Но ми изчезна. Ако се наложи, ще я вмъкнем отново. Какво правим? Ами вмъквам една ос и ще използвам тази ос, за да създам кръгов масив. Така, скрих я и ще използвам Circle Pattern, като директно ще посочвам този Boss Extrude и сега ще видя дали ще ме пусне да посочи чамфъра, посочи го. Така че чамфъра не работи, когато го използваме за направата на Mirror, но при направата на други елементи работи окей. Сега ще е хубаво отново да си върна, така нека да запишем това като колело. Голямо. Така, може би добрия вариант е да се върна отново в Right Plane, да създам една нова скица и в тази скица отново да вмъкна Sketch Picture. Така, ще обърна към себе си, съответно ще направя този размер 800. Така, това не е необходимо, но ще го преместя и се връщам ето тук, като приключвам с картинката и ето тази скица, явно е хубаво скицата, в която е картинката, да не я използваме, за да можем в определени ситуации, когато ни е необходимо да поглеждаме. Бих могъл да направя и гумата тук. Хем ще ви покажа как може да направите визуално да изглеждат като метална и неметална част. Сега аз съм направил различен брой спици от това, което по принцип е така, сега ще отида и ще си посоча. Не знам защо тук отстрани ми изчезна. Да, появи се. Ага, ето го тук отстрани. Circle Pattern. Мисля, че съм го направил повече на брой. Да, 7 броя са спиците. Нека да бъдем идентични. Ще направя и колелото, гумата за всеки случай. Казахме, че тя излиза с 22 мм нагоре, извън. Но нека да го проверя. Мисля, че в ето, този скетч имам. Да, 22 мм излиза навън. От ръба на ето този елемент. Като съответно ще използвам отново същата равнина, която имахме. Ще скрия обаче ето този скетч, в който се намира картинката. Заставам в този плен. Обръщам към себе си и сега ще създам самото колело. Като за целта ще стартирам скица, но ще взема сега гумата ми може да бъде надуваема, т.е. може да се надува, но може и да бъде плътна гума. В случая ще избира да бъде плътна гума. Така че ето тук си хващам ръбовите, които имам. Хващам неща, които не са част от
Сега, когато се придвижвам, в случая съм натиснал контрол, за да мога тези линии да продължа да ги хващам. Когато застана на някаква повърхност, виждате ли курсора ми как има върху него повърхност, когато се придвижа, той ми казва, че сега съм вече върху ръба и бих могъл да го хвана. И по същия начин бих могъл да хвана и този ръб и да конвертирам скицата. Сега какво ще направя? Съвсем леко ще изляза навън. Ето тук ще използвам това закръгление. Отново ще ги конвертирам. След това леко ще ги върна. И ще направя своето колело, като в последствие ще задам някакъв размер, който ще ги направи еднакви. Ще използвам линия, ще бъда максимално семпъл. Вече вие, ако желаете, бихте могли да... Сега, аз ще го направя до средата, тъй като искам да използвам в последствие огледалната симетрия. Ще хвана ето този и този елемент и ще направя огледално копие, като ето тук ще се опитам да ги хвана тези елементи. Да, всичко е окей. Ще задам някаква широчина на колелото. Нека да бъде, да кажем, 40 мм. Така, той ми каза, че няма да ми пусне да задам размер. Добре, имам нещо, което се закачило някъде, предполагам, че не позволява да се придвижвам. Странна работа. Както и да е, ще уразмеря в ето тези 22 мм и ще се опитам да кажа, че това е... Да, вече ме пуска. Ще кажа, че е 20 мм. Ще се стартирам филет, като ще използвам филетето тук малко да променя характера на колелото и съответно горния край ще задам по-голяма стойност. Ще избера случая 6 мм и ще трябва обаче да проверя какво ми светна червено тук. Да, имам някои елементи, ще изтрия някои от тези. Трябва да приключа с... Ето тук имам някакво... Така. Тази вертикална някакъв дистанция. Ще изтрия някакво съвпадение. Вече не ми дава стойност. Сега тези 22 мм не ми харесват много, ще ги уразмеря спрямо една средна точка. Плюс това ще имам нужда от тази осева линия, около която да направя завъртането. Така че ще уразмеря колелото спрямо тази и ще кажа, че е на 264 мм. Така. Ще се опитам да уразмеря и това нещо. Да, бях пуснат. Така, това е частта на колелото на гумата. Ще използвам ето тази осева линия и ще направя револвед бос, като тук ще кажа да не обеднява материалите, а да останат два отделни материала. Като по този начин ще има възможност, въпреки че дори да не са отделни материали. Сега тук обаче имам някакъв проблем. Скицата ми даде грешка, ще се опитам да я премахна. Да, грешката е, че отишло чак по другата страна. Това трябва да премахна. Понякога
се случват подобни неща, особено при огледална симетрия. Ще махнем още някаква точка. Да. Ще го оставя неоразмерено, не заради друго, ами защото не ми се губи повече време. Сега тук може би колелото трябваше да излезе навън, но това не е проблем. След малко ще го съпоставим визуално с картинката. Сега ще ви покажа как можете този револвет да му промените цвета. Става много лесно. Избирате само фютчера, но го избирате от дървото, а не като повърхност от полето за изобразяване. И тук натискате Edit Appearance. Когато го стартирате, тук се появяват неща, но най-важното е, че ето от тук може да изберете цвят. И вече когато имате този цвят, бихте могли да... Сега тук имам нещо, което се вижда, искам да го скрия. Имам самото колело. Преценявам дали нещата са окей, но истинското преценяване ще бъде сега, след като погледна как изглежда спрямо картинката, може да се каже, че изглежда добре. Може би тук носи малко по-голям радиус, тъй като аз го направих с 6 мм, може би 8 би изглеждал малко по-добре. И сравнявайки с картинката, казвам, че нещата са окей. Виждате, че скрих колелото. Така, това е голямото ми колело. Мога ли по някакъв начин да се изхитря и да направя и малкото колело, без да попадам в толкова сложна схема, каквато направих тук? Ами, ще се опитам и ще го демонстрирам като възможност. Така че това остава като файл, колело голямо, и казвам, запиши като колело малко. В тази връзка, първото нещо, което ще направя, е да обърна картинката към себе си, да преценя още в първия скетч, който имам, който е картинката ми, да се опитам да разбера каква е разликата между двете колелета в височина. Така че изчертавам се една хоризонтална и една вертикална линия, като тук ще дойда и ще преместя ето това нещо визуално, ето така. Следващото нещо, което ще направя, е, да кажем, 450 междуосово разстояние. Съответно, тук ще имам височина 20 мм. Стана някакво приоразмеряване, но ще се опитам 448. Така. Проблемът сега, който имам, че това почна да се мести. За съжаление, да. Така. И съответно ще се опитам да задам координати спрямо нулевата точка. Нека да бъдат на 102. И съответно като височина ще кажа, че е 100. 100 е малко. 102. Тук нещата са малко на око. Така, 104, 102. Можем да кажем, че тази точка е в средата. Окей. Какво ще направя? Спомнете си, че ето тук, където направих револвет първия скетч, задавах едни размери и може би равнината, да, даже се очудвам, че тази равнина все още работи.
Нека да видя дали мога да я редактирам. Така ще изляза. Така, 102 и 104. Тоест, може да приемем, че е 102 на 102. Центъра на колелото. Така. Имаме тази скица. Тоест, ще трябва да отидем в нея. Така, ето тук. И ще кажа, че това е на 102 мм, а това е на също на 102 мм, като по този начин преместих самото ковело. Следващата стъпка, може би ще трябва да поуправя някои неща, тъй като при преместването на ковелото се получиха някои грешки, които са свързани с размерите. Ще вляза и ще се опитам да оправя първо тези неща. Свързано е с размерите. Ще премахна и този размер. Може би първо трябваше да премахна външния размер. Така. При това положение ще трябва да направя колелото, но преди да го направя ще трябва да му взема размерите. Виждате, че тези стойности, които имам, не са окей. Сега тук ще си отворя. Виждам, че имам при револвет кът, което съм направил. Револвет, това е за самото колело. Ще го оправя в последствие. Сега, размерът, който имам тук, ще трябва да го сваля до някакъв по-малък. Така че ще се върна в ето тази скица и ще се опитам да направя тези линии сами излишни. Само че изтрих и нещо, което не трябваше. Да, точката, която... Ще поставя една точка тук и ще се опитам да изтрия тази линия. Чертая окръжности. Това е външната част. След това ще взема някакъв точен размер. Също се отнася и за този размер. 162 и 138. 136. Така, 136 на 162. 162 и трябва да отида ето тук. Така, този, който е вътрешния, е 136, а този, който е отвън, е на 162. Така. Оглеждам дали има нещо, което е необходимо да направя допълнително. Няма. Следващата стъпка е да поправя, т.е. не знам дали има нужда да поправим джантата, тъй като те трябва да бъдат почти еднакви. Не променям нищо. Виждам, че и спиците ми се автоматично са се получили. И следващото нещо, което остава, е да правя първо скицата и да получа самото завъртане. Като предполагам, че скицата ми се поразпиляла малко, съответно
този елемент, ще се опитам да го докарам ето тук. Ще кажа, че тази кривина, хайде нека този елемент, да кажа, че е колиниален. Може би по-добрия вариант направо да започна с махване на излишните неща. Така. Ще изтрия от тази страна всички неща, които имам. Ще кажа, че тази точка е средата на този елемент. Ще обознача този, ще слезна тук надолу и ще задам стойност от тук до тук. Отново 40 мм избирам да бъде. Тук имам някои неща, които са се разместили. Ще кажа, че тази точка искам да попадне върху ето този ръб. Оставаме да определя височината, тези 22 мм, плюс хайде не бъдат, ще задам 22, ето по този начин. Така, след това ще ги изтрия и ще обознача спрямо центъра на някакъв много точен 206. Добре, 206 мм. Остава да задам ето този радиус, който избрахме да бъде 8. Хващам всичко това и му правя отделно копия. И приключвам с... Да, но пак ми се разбягаха нещата. Ще трябва отново да се върна и някой от... Така. Мисля, че сега имам неоразмерен настойност, но колелото ми го има вече като резултат. Така, след като получих тези неща и скривам картинката, имам и малкото колело. За днес ще спра. По принцип направата на колелетата може да бъде направено и по друг начин, но аз избрах да използвам ето тази възможност да създам някаква картинка и да я използвам, за да сравнявам с нея нещата, които са ми необходими. Съответно, да, когато тя е видима, да мога да преценя дали колелото, което съм направил, изглежда естествено. В случая ще кажем, че нещата изглеждат естествени. Имам голямо и малко колело, остават фактически попражнения, което ще проведа в четвъртък. Ще продължа с направата на детайли, ще направя ето този пластмасов детайл, ще направя пластмасовия детайл, който е тук отзад. Или може би ще направя първо ето тази тръба, която ще влезе до някъде. Ще направя и ето този елемент от формата на, да кажем, sheet metal. Но може да бъде и като отливка, това ще го преценим, но може би ще използвам sheet metal. Ще изградя ето тази конструкция и фактически, когато правя тези елементи, аз ще се опитвам да ги правя, използвайки картинката. Впоследствие, когато сглобя количката, ако нещо не е окей, не ми харесва, примерно колелото е станало много с голяма дебелина, влизам и оправям в двете колелета, но сега имам два отделни файла, колело малко и колело голямо.